идват и пожарни тук. Se обажда като е нещо, и ще се старат телефона начин. Кое? Гълъб. Гълъбите фърчат нагоре, сега ги пусна. Отгоре падат джами от горния апартамент, горния апартамент, той се запава. Що стане? Те почнаха да пръскат. Пожарната пръскат. И милака и сапка. Пожарникарите отвътре пръскат, да полюят. На горния апартамент само да не запали и това, защото отгоре падат прозорците. Това, че голямо поливане с вода и продължава да... Защо другата стая не го загасят. Тя до грама пластмасова и гори. Или дървета са дървени. Презния апартамент, нищо отвънка, на тяхната стена гори. Стоим и гледаме безучастни, единствено с молитвата Господи да няма пострадали хора. Добре, че гълъбчета избягаха едната, да се показва там. Знали мъж ли? Аз не знам кой мъжли, това е сутир. На времето бе новобранец при мене. Грудово. Прекрасен футболист беше на юношите на Лъсков. И от тогава още пиеше. И сега един опит нещастник. Интересно е, защо не гасете другата стая. Другия апартамент, тия хората ще се удушат от този пушек. Продължават да падат стъкла.
Това горене, мебели ли са? Съседната стая, която е, т.е. спалнята на този тип апартаменти нашите. Продължават да говори, там въобще явно не могат да влезат, да полют, да гасят. Сега ето тук дясно се вижда през един апартамент, по-къв средата, там където обгоряла стената за маска, където се вижда, вече на 10 метра, повече от 25 години беше отново пожар, в който загинаха двама или една жена, точно нямам спомени, и то от съседния апартамент беше нещо. Тъй като автори на клипа сме от екипа на Безестена, който вие знаете, че се запознати, че ние сме основно на езотерична тема. Ще ви кажем, че този комплекс тук, който е нашия блок, този блок, другия, посреща. Това е и началото на градина. Това тук посреща е някакъв дом построиха на 2-3 деца. Тие са от бално развещи. Тези пари са в милиони. И какво се прави там с тези деца, Господ знае. Посреща е сградата на техникалната организация със стопанство и краят на града. Там нататък. Оттам започва. На хоризонта, на близко хоризонт, някъде на 2 км се виждат двете могили, Момени гърди, край на града. Там е черната чешма. Оттам към Бакаджика и към нас започват 3 клона или камара на уранова руда под земята, хумата, като средния клон е точно под нашите блокове. Тази уранова руда или хумата, под която са нашите жилищни блокове, разбира се, съвсем естествено на своята радиация, която радиация обаче на едни хора действа по един начин, на други хора по друг начин. И то съобразно практиката вековната на нашите предци, която ще напомним, че хумата, която е най-добрата радиоактивна руда, в продължение на векове, хилядолетия е използвана от нашите предци. Спомнете си за вашите баби, дядовци, посла и родовете, като лечебно средство. Хумата беше съставка постоянна за храна, за лечебни продукти, за лечебни процедури и всякакви други от животоспасяващи и животовъздигащи практики на нашите предци, запознати в езотериката и таинствата на владение на енергиите, като които използваха радиацията, финната радиация за лечебни цели. За разлика от войнолюбците и милитаристи, които използват радиацията и радиоактивните елементи и урановата руда за смъртоносни цели, за атомни, водородни и всякакви други оръжия. В зависимост в този смисъл от енергетиката на живеещите в блоковете, нашите блокове тук специално, които са, и нашия блок, сме гордо разпределени шахматно. Един блок от здрави, прекрасни хора, интелигентни,
съседния апартамент хора болни, духовно разложени и физически, хора, на които радиацията, съобразно тяхната душевна енергетика, им въздейства в посока на смъртоносна черна лъчева енергетика, която разрушава първо духовно енергийно, след това физически тялото и живота. Докато на другите хора, които са в сферата на положителната област на душевността си, енергетиката си, или добрите хора, същата тази енергия, която винаги е положителна, радиоактивната енергия е винаги положителна, с положителен товар и посока, им действа обратно на хората с добрите души или с добрата характеристика и ги въздига, извисява, изцерява, им дава непрекъснато живототворящи и целебни условия за техния живот. Така всички тези блокове са, грубо казано, разпределени отбор, че е Кристиян. Грубо казано разпределение гений-идиот. Гений-идиот. Което и в кавички казано е резултатът на въздействието на този дамар, на клона долу от уранова руда. Третия клон или дамар, подземен на урановата руда, който е паралелен на нашия клон и вървящ посока изток-запад, минава през полосата на светилищния парк Боровец, точно под болницата, която е построена върху него, която по същия начин енергетиката на урановата руда въздейства на едни, унищожавайки, довършвайки ги, отишли да се лечат, а други отишли там с много по-тежки болестни диагнози се изцеряват за радост за тях и за отчитане на лекарите. Третия дамар е вляво от нас на юг и с урановата жила голяма и минава през комплекса Мраморно море, Панделките на там, минава отново на посока запад, над него е голямата църква на протестантите, на петдесятниците, и отива на запад към комплекса Златен рог, върху който са разположени едни емблематични жилищни блокови постройки, нови на соц от преди 35-6 години, наречени Комсомолски набор. Там, където е разположен блокът на самоубийците. Това е емблематичен за Ямбол, култов блок, който се знае постоянно хора извършват самоубийствени актове по най-различни причини. За ямболци, за нашите съграждани, да знаете, целият Ямбол е върху тая полоса от уранова руда, която в името на Исус, в името на Богородица и още повече в името на истинските техни
столяри, боговете Демиузи, Господ Бог Отец Исус и Великата Богиня Майка, познати от последните им аватарно идване при 2000 години като Исус Христос и Мария Магдалена, в тяхно име цялата енергетика, върху която всички ние ден и нощ живеем, съществуваме в невидение, в тяхно име тази енергетика се превръща в целебна, изцелителна и здравословна за вас. За разлика от тия, които не познават това таинство, които живеят в сферата на човешката лошотия, на човешката земя, твърдят лоши дела на околните, на ново, на себе си, на своята генетична енергетика, на своите потомци, дека се казва девето коляно. За разлика от тях тази енергия, положителната, прекрасната, изцелителната, целебната, живототворящата на урановата руда и радиацията, тя е постоянен генератор на центрови в тях, в техните тела, тяхната енергетика, на черни енергетични лъчеви заболявания. Това го казваме с загриженост и с желание, приятели, да проумеете тия таинства, да проумеете тия неотменимо действащи закони, които нашите творци са заложили не само върху нашия град, върху целия свят. Заобиколили са непрекъснато с една живототворяща, силна положителна енергия и зависимост от това как ние се държим, как живееме, как ние се вместваме в тази среда с плюс или с минус по правото на математическото право на умножение на плюс с плюс или плюс с минус. Тази енергия се променя знака и се мултиплицира с нашата духовна, телесна и физическа енергетика. Ако вие сте в положителната сфера на живот и на излъчване към околните, дори с малка в плюс, дори с малка в стойност в положителната област на вашата духовна и душевна енергетика, то огромната мощ и сила на енергията с положителен знак на енергийното заобикалящо поле на радиацията се умножава с положителен знак на вашата лична характеристика. По законите на математиката плюс по плюс прави отново плюс, дава плюс, и тогава вие, вашата положителна енергетика с положителната заобикалящата среда и фон мултиплицират във вас само здравословни въздействия. Докато обратното, дори ако малко сте от абсцисата, хоризонталната, с плюс, с минус, дори с малко да сте в лошотията на човешкия спектър, пребивайки постоянно в тази среда положителната, плюс по минус, законът на математика дава минус, и съответно във вас, вашата кристална структура, вашата духовна енергетика се изгражда цялостния фон минусове, който е болестотворен, който е смъртоносен, лъчево страшен и там нататък, да е думи казано, жална ви и милна ви майка. Затова това, което ви казахме, нека да ви бъде като просвещение, като поука,
И като страх, разбира се, който да принуди. Ако с добро не щете, то под въздействието на страховата фаза, нашите обяснения, защото това са абсолютно физически закони, които могат да проявите навсякъде и математически, които действат, за да може вие да коригирате вашето поведение и вашия живот. Корекцията става по най-лесния начин. Не е необходимо да ходите по църкви, къде ли не, насаме. Приемате и казвате: Исусе, Майко Богородице, изповядваме ви, приемаме като наши богове, признаваме за всемогъщи богове, властители на света. Поканваме в нашия живот, в моя живот в поканваме. Говоря отлично името от единствено име от тебе, приятел и приятелко. Поканвам ви за мои спасители в живота и за мои господари и настойници живота ми за бъдеще. В ваше име, в името на Святия Божи Дух и всички свети. Амин. Това нещо в тази редакция, в подобна, в свободен текст, вие можете, както казвате на майка си, на баща си, имате молитва, молба към тях, по същия начин да отправите към боговете, да ги приемете без никакви други формалности, без никакви писмени молби, без никакви други обреди, ритуали и оттам нататък изповядали. Вашата молба е заведена горе и то с входящ номер в Божествената Божията канцелария. С предимство веднага се разглежда и веднага вие сте приети в Божието семейство на спасените. Значи, нашата помощ към усилията на пожарникарите и на спасителите, които са там, и на екипите, в потушаването на пожара, и да не се разрасните, да не станат по-големи горите, беше в този импресен репортаж и просветителска лекция за вас, който ще пуснем веднага в YouTube и ще пуснем в нашия блог, който вие може да намерите, да откриете и адрес, който ще има долу, изписвайки на латиница с малки букви Безистена с Z, bezistena.blog.bg. Или само да напишете blog.bg Безистена и ще вземат нашите повече от 550 статии, екранизирани документални с песни, музика и видеоматериали, разкриващи таинствата и тайните на Божието битие, на света, на българите, на Ямбол, на Тракия, на България и на целия свят. Като основна тайна е, че боговете демиурзи на световете на Земята, планета и родители на нашите предци на цялото човечество са българи. Всички чудеса сътворенчески са започвали да се ставали от България, от Тракия, от Ямбол, които са истинския земен рай и обетованата земя на земята. От тук нашите богове са създали своите генетични деца, българите, които са единствените човеци на земята с божествен феноменен ген. От тук заедно с тях са създали и биороботи, помагащите синтетичните човеци, тракийските племена от различен цвят, бяло, зелено, черно, всякакви други червени, които са пратени по целия свят с българи като техни духовни водачи и жреци, за култивирането тяхното, за заселването на света и за култивирането на цивилизацията тяхната и за култивирането на целия свят. С тази фундаментална сътворенческа история, която информация, която те създал на буква не дават и ни дадоха, и да запознаем с наши два фундаментални поста и статии, които посочваме постоянно в нашите последващите статии. Ето сега се вижда и от тази страна спасителни команди, както и пазарникари, които машината издига
Горе-долу на 20 минути след пожара, но това е толкова. Хората успяха да дадат по-бързо татък, явно не могат само там да се справят. Ето с прибори са, с противогази, с дихателни апарати. От тук явно, защото мога да в другата стая, започват и в спалната на апартамента. Ще се радваме този клип, този материал, чрез вас, чрез нашите информационни канали, да стигне доколкото се може повече българи и до чужбини, за да може наред с ситуацията, която става, заедно с този тежък инцидент, да достигнат до вас да достигнат и нашите посетителски съвети, не трябваше момчетата да бъдат с противогаз, защото вятър винаги може да се отбогърне, за секунда може да ги лъхне, докато се от противогаз, маските да се нагълтат. Синтетични материали от мебели, техника, някакъв пола, ако има. Съседния апартамент предния отдясно се подава сотир. Той гледа гълъбите, всичко това са може 30 гълъба има, гълъбчета. Гълъбчета успяха да фръкнат и той може да ги пуснат, хвърли затворени. Иначе от газовите и от температурата сега щяха да се изпукали. Това събитие, този инцидент, който става, е на блок номер 5 на комплекс Зорница в Ямбол. Предишното име, чето беше, когато бяхме в времето на суд с братски в кавички сложени отношения с народа на Азербайджан беше, преди да се казваше Андижан. Комплексът се казваше Андижан по името на един град от тази или Таджикска съветска република, Софийска република, който града може би е столица на тази република. Град Андижан. За тези, които вече знаят, са посетени в таинствата на свещения шифър на нашата дъмност. Името Андижан директно показва, като завъртите, анаграмирате основните букви, съгласните основно, става Диана и Ежуа. Град, селище, основно около светилищен център задължително от българските жреци, заселили там съответно дъртийско племе и дали му името, което е херметичен жречески код към жреческата индексация по правата на свещения шифър, чрез набор от имена и титули, характеристики от свещената Божия Матрица с Божите имена, като Андижан, Завъртян, Диана и Жуа. Град, селище, щата ги лъхна вятъра и пушека и те задължително трябва да бъдат с маска. Аз не виждам да са с маска обаче. Въпреки че имат първите, не са сложили маските още. Името на град Андижан е херметичната кодировка на жреците Диана и Жуа и директно на българската кодировка, с който е сложен печат, вечер. И това е натурален акт, с който се удостоверява собствеността на българите
и то специална божията каста на български версии и върху този град, тази част на света. Това, което постоянно плакаме на хората, е, че реката не окрена в комарника, въпреки че тук че не бяха предпочитаем на плъскане. Сегашното име на комплекса Зорница на комплекса Милион е Зорница, в което възвишено поетизирано космогонно име Зорница откриваме Зар Иса. Царя Иса, или ако диференцираме и цъто на тъса, защото цъто, знаете, да се вика двата съставни звука Т и С, става Зар Иса и Яна, или Цар Иса и Яна. Име, комплекс, топоним и сакрална дума по имената на български богове. Голяма ръката трябва да се сложиш в глава, иначе да го махна това нещо.